Здравейте хора, аз съм Кривер, а до мен тук е C3K0, Цеко. Сега ще се побием малко в PvP сервера PvP. И нека да започнем. Сега само да намерим жертва. Малко лага в сервера, но нищо. Това не е проблем, защото има много хора. Сега търсим жертва. Трябва да видим долу какви са. Долу няма много силни. Искам да взема хубава награда. Сега ще убиме то. Ало, как лагва. Лудака луд. Той е слаб, но ще бъде убит. Само има някой да ме преследва. А не, то ме преследва. Сега ще се надъха. Ето го Цеко. Сега ето любето. Мисля, че ще се надъха да ме нападне. И да го поубием малко. Или не, ще се качим горе на дървото, защото там се взимат най-много армари и най-много жертви ще има. Ако се качат, да. Ако не се качат. Все едно. Така, нека да пусня малко, така да ги изчакам. Малко да хапна пържолки, защото ще умра. Ако не се хилвам. Олея. Сега ще убиеме. Ако се надъха да излезне. Ай го Ивадорчо, той ми е приятел. Влади 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега ще го убиеме. Той е някакъв нуб. Сега ще бъде убит. Владката. Омага. Вейдър, къде е? Ето, зад мене. Вярно, че ми беше приятел. Са Владката ще умре. Айде, Владка! Опа, убихме го. Някакви тъпяйте ми. Но все пак го убихме, това е първата жертва. Ето го вижда, Вадор ми е приятел. Сега сме тимче от скоро, но е супер пич. Както и Цеко. Сега втората жертва, която ще набележим, ще бъде... Чува се дали да е Кордан. То е някакъв турчин. Хабиб. Някакъв турчуляк. Еврейче. Сега ще бъде нападнат в гръб, може би. Защото нямаме види, ако ме види ще побегне. Охо, той чупи нещо. Сега ще бъде. Топки или ще събираш ти, бе? Абе, бълък. Сега ще видим какви топки ще събираш. Какви топки ще събираш ти, бе, бълък. Деба и бълъка. Топки ще ми събира той. Това е забранено. Вадор си прави базици. Така. Нека продължим пътят ни на наемен убиец. Охо. Йордан. А не, това е Карда. Лад тука, бе! Лад тука, бе! Нупче! Няма да събираш топки. Айде, сега ще умреш. Айде. Така, кой ще се надъха? Оли села, така колко обичам да я килвам. Айде, лада, двамата ще ви отбия, бе, леле. Много мраза ми влизат по двама, да е бълъци си жалки.
Едно в едно не могат на двама ми скачат. Бълъци шибани. Silence, Arctic Dino. Само че трябва да видя този армор или... Или не? Не. Той Йордан пак отиде там, пак ти купак. Любе, аре, ла тука бе, Любе. Аре, бе. Там, кой там, бе? Еми. Са, ако не намериме някой, ще е тъпо. Някой за да ма броня. Е така хубаво да му вземе. В повече случаи ги връщам майте ми, защото не ви трябва, защото майте са ми много яки и тия са ми абсолютно безсмислени. И... го. Идиота пълен. Мегана, сега ще скочи, Мегана. Той. Как ще скочиш, бе? Я не го удря, бе, бълък. Тебе, нещастника. Аре. Опа, чай, бия и Цеко бия. Много тегаво. Стана. Тука. Цеко ми е тимче. Не трябва да го бия. Еми, очевидно, май, няма да се надъха този за едно в едно. Аре, де. Аре, едно в едно. Аре, чай. Его Shadow Master. Той ми е брат. А така, еми, май никой няма да се надъха да ни скочи. Което е тъпо. Но, мисля да убия още някой. О, да, супер тафъка. Перфектно, то ми избута. Ха! Аз прикачим някакви топки да ги взех от някакъв. Няма ги използвам. Това е нубско. Аз не съм нубче. Аз също би така раглик. И крава. Е, така бе. Мри бе, тъпа крава. Айде, ладе, какво правиш ти тука бе? А така. Опа, събрахме се много хора. Това е добре. Айде, умри бе, тъпа панда гнусна, чибана, долна панда. Мама ти дева, пандуска, панди, шпанова, тъпа панда. Тъпа скапана панда. Аре, няма ли умреш бе, тъпа Fire Protection Potion. Тъпа панда. Ей, как избутаха. Добре. Айде бе. Джанус, Йоан. То не е тъпия да го убих. Абе, няма ме убиеш бе. Хубава ми е бронята с фар бе. Няма ме убиеш толкова лесно. Бълък. Така. Никакъв демидж, взимате спокойно, момчета. Успокойте се. Еми, това е за този епизод. Следващия ще продължим битката. И чао от мен. Абонирайте се и харесвайте и коментирайте. Чао!